Стани един от видимите! Видимите! Ще ни познаеш по светоотразителната лента, защото нашата сила е и нашето здраве. С Probien Kids, дъвчащ много вкусен и ефективен синибиотик, който потиска болестотворните бактерии. На път, на море, на планина, на двора, навсякъде е с нас. Когато имаме проблеми с корема, както по време на и след антибиотично лечение. С Probien Kids ставаш един от видимите. Стани видим, играй до късно! С подарък светоотразителна лента.